Здравейте, приятели! Днес ще тествам това зелено платнище за фотография и видео. От него има и други цветове, които се предлагат. Върши работа обаче само ако се постави върху плътен гръб, иначе прозира доста ако се окачи на щипките и има осветление. В края на клипа ще дам оценка за продукта и ще сложа снимка, за да може да го намерите ако желаете. Напишете в коментарите какво вие мислите за продукта и каква е вашата оценка за него. Ако ви харесва да правя такова съдържание, моля да харесате видеото и да последвате канала.